след няколко дена е Свети Валентин. Този клип ще го пусна, разбира се, след като мине Свети Валентин. Случайно Алекс да не попадне на него и да се види подаръка. Сега ще ви кажа какво му подготвих, тъй като много се чудих какво да му взема. Винаги ми е много трудно да му избирам подарък. И той вчера така ми намекна, че би се зарадвал на някакъв нож. Нож, и аз не знам за какво му е този нож. Нож по вилата си го ползва там, не знам аз точно за какво. И нямах много време да обикалям тези магазини ловджийските. И сега ходих до Декатлон и там му избрах някакъв нож. Ето, изобщо нищо не разбирам, но му взех този нож. Това, което не ми хареса, е това тиксо, което е отгоре и отдолу. Аз даже питах там, имаше 3-4 кутии, другите кутии бяха в още по-потресаващо състояние, но надявам се да не ми се разсърди. Просто не знам къде е другаде, нямам и време да обикалям магазините, за да му търся такъв нож. Така че взех му това, не е със сигурност колкото да отбия номера. Със сигурност много ще се зарадва на този нож. Другото, което съм подготвила, тъй като аз съм споменавала за моят страх от летене с самолет, а сега, нали, отворя си Фейсбука, отворя си Инстаграм, ако отворя някои от другите платформи и всички са някъде на топло, на памички, на хубаво. Ой, на мене ми се ходи, само че това пуст страх от летене с самолет. И тъй като все още не мога да го преодолея и заради самата себе си все още не съм готова да запазя някаква такава екскурзия и почивка, така че съм решила да запазя някаква екскурзийка в рамките на около 5 дена максимум, или до Кападокия, или до Албания, тъй като и на двете места не сме ходили, а те са достъпни с автомобил и мисля, че ще го зарадва. Няма да е за сега, тъй като сега е студено и не е окей. Тази екскурзийка почивка ще я запазя за края на март, тъй като тогава са ваканциите на децата от 29 март до 6 април. В този диапазон нещо ще гледам да запазя. Ако Бела иска да дойде с нас, тъй като тя може да е и с баща си по ваканцията, общо взето ваканциите си е с него в по-голямата част. И другото, което е, че тя не обича с автомобил да пътува. Тя, слава богу, няма страх от летене с самолет и предпочита с самолет. С кола се измаря, не е нейното, така че може би ще го запазя само за мен и Алекс и брат му на Алекс, жена му, ако случайно иска да дойдат, защото и те не са големи фенове на пътуването с автомобил. Като цяло трудно се намират съмишленици за по-дълги пътувания с автомобил. Та до Кападокия мисля аз да организирам, т.е. аз да запазя хотела, пътуването си става съвсем по нормален начин, няма нещо кой знае какво. Има организирани, но те са с самолет, те са с автобус, пък много дълго време стоиш в автобуса, може да се наложи да се спие в автобус, също не е удобно, така че с кола е много добър вариант. Пътя до Кападокия е около 13 часа, като хубавото тук е, че се минава и през Истанбул и ще разделя пътя на две, т.е. ще запазя първата нощувка в Истанбул. Ние сме били в Истанбул, но обожавам този град и пак бихме отишли. Алекс също много го харесва. Единственото, което не ми харесва е трафика, тъй като е доста интензивен. Обожавам града, енергията, която дава, всичко много харесвам. Така че първата вечер ще е там и втората вечер вече отиваме в Кападокия. Така, това е единия вариант. Втория вариант, който обмисляме е Албания, но трябва да разуча кои са подходящите курорти в Албания и това трябва да стане до утре, за да може в други ден да му поднеса ваучера с запазените нощувки. Дано да не се дублираме нещо с него, но като цялото е по празници или с бижу, или с нещо друго, техника да речем. Европа обиколихме цялата с автомобил. Не цялата, има още доста в интерес на истината, но това, което ми хрумва напоследък е дали няма да е добра идея да си наем един кемпер и да пообикаляме с него. Така ще е по-интересно, по-различно, а и със сигурност доста по-бюджетно ще излезе, ако се нагодим към този начин на пътуване, тъй като до сега никога не сме пътували с кемпер и може би трябва да пробваме на някакво късо разстояние, да видим как ще се почувстваме.
Но мисля, че няма да имаме проблем, но със сигурност трябва да се пробва на някакво малко по-близко разстояние. И след това, примерно, да си начертаем един маршрут, да речем да стигнем до Испания или до малко по-северните части на Европа, но това в последствие. Ако организираме нещо такова, сигурно ще ви държа и вас в течение. Така че тази вечер или след малко сядам да разучавам за Албания, курорт, информация и така нататък, за да взема някакво решение до утре. Вече съм запазила нощувките, за да може да опаковам заедно с тази ножка и заедно вътре и нощувките. И така, това е за моят подарък за Свети Валентин. Самия Свети Валентин нарочно никъде не сме планували да ходим. Не сме организирали, честно казано, нищо. Най-вероятно ще излезем с приятели на заведение, за да пием по една чаша вино, както се казва. И така. Мислих и вече е 13-ти, средата на деня. Още абсолютно никакво решение не съм взела, нищо не съм запазила. Колебаех се между Албания и Кападокия, само че се отказах и от двата варианта. За Албания една приятелка ме разубеди, каза: не е сезона сега, ще е голяма скука, ще е студено, малко тип сякаш си на Созопол или не се бързимата. Като цяло някакъв техен познат е ходил в Албания и сподели, че имало престъпност, че било мръсно и не бил кой знае колко очарован. Кападокия пък много далеч ми се струва, 14 часа, доста изморително. И сега се насочих последно към Прага, тъй като Алекс не е бил в Прага. Аз съм ходила 2-3 пъти съм ходила преди години, но той не е ходил и може би ще му бъде интересно да види Прага, като планувам една вечер да спим във Виена и няколко нощи да запазя за Прага, но и това не е нещо категорично като решение, което съм взела. Везната в мен отново се обажда. Никога решенията се взимат изключително трудно и тежко и общо взето няма много време да мисля. Трябва до няколко часа съм запазила, да съм го разпечатала и да го добавя към ножа. Ножа също е тук до мен. Сега ще го дам да го опаковат с една картичка и така. Като запазя нещо, ще се включа. Бях се на ето този хотел в Прага. 4 звездене. Цената за 2 нощувки е 211 лева с включена закуска, което е много добра цена. Има паркинг, което за нас е важно, когато сме с автомобил. Тук пише, че е на 2 км от центъра и добре и зле, тъй като тези, които са в центъра, пък нямат паркинг и трябва да се обикаля или да се плаща немалка сума за някои от платените големи паркинзи. И това сме го преживявали с багажите, тича и търси неудобно, затова аз много държа и гледам да има паркинг. Така, двамата ще сме с Алекс, като на 30 март вечерта мисля да спим, както споменах, във Виена и след малко ще видя и нощувка за 30 във Виена, въпреки че не знам дали по-добре нямаше да е първо да видя за Виена за 30, но със сигурност ще се намери нещо във Виена. Тази цена е най-ниска с най-добро качество. Все пак да... Тук дисплея ми малко срамота, че е така, но случва се. 4 звезден с включена закуска е. Ето има частен паркинг. Стаите са абсолютно нормални. Ресторанта е много хубав. Добре, да видим сега. Така. Да видя и някои от отзивите. Ето има и българи. Местоположение на хотела е страхотно. На 10 минути пеша до центъра. Чудесно. Супер. Директно го запазвам. Отлично местоположение, близо до обществения транспорт, трамвай. То е само на 2 спирки от популярните туристически обекти. Чудесно. Така, само да видя и стаята. Закуската е включена в цената. 16 квадрата е стаята, малко малка идва, но в крайна сметка за какво ни е по-голяма.
Ето стаята, абсолютно нормална стая си е. Дано да е чисто, супер. Харесва ми. Дори да е с две отделни, не е проблем, може да ги съединим, както се казва. Супер, директно запазвам. Добре, значи напред. Така. Вашия избор не е наличен вече. Защо така? Кога изчезна? Я да видим, резервирайте на 2 нощувки, двойна стая. И какво стана? 2 нощувки, Таня за Коста. Така. Не ще платите. Добре. Християна. Готова съм. Еми, вече има подарък. Една част поне. Тъй като на връщане, може би ще минем през Братислава и през Румъния, за да е малко по-разнообразен маршрута. Трябва сега да разгледам и нощувки за там. Супер. Готова съм. Така, другото, което е преди малко, взех пратки от Тему. Със сигурност много от вас са пазарували вече от Тему. Аз също съм пазарувала немалко пъти. И някои от нещата са добре, други не са чак толкова добре. Предимно съм взимала неща за вилата. Т.е. разни килимчета, какво друго, като декорации много съм взимала. Какво друго. Обувки съм си взимала, шапки съм си взимала, ръкавици. Общо взето май всичко съм пробвала. И сега са пристигнали 2 пакета и ще ми е интересно да ги отворим заедно, защото, честно казано, доста са се забавили и нямам много спомен какво съм поръчвала. Сега ще ги отворим, за да видим какви глупости съм поръчвала. Добре, това е първия, тъй като има един много голям, него след това, сега ще отворим този първия. Да видим какво ли съм поръчала. Да, картини по номера. Между другото, много обичам да рисувам картини по номера, когато естествено ми остане време. Това обикновено е когато сме на вилата, студените месеци. Единственото, който е рисувал такива картини по номера от Тему, много са бюджетни. Единственият минус е, че са сгънати и няма дървена подрамка. Но е много красива. Вижте колко е цветна картината, която трябва да се получи. Изобщо аз в момента съм в такъв период, в който не знам защо, но нямам никакво време за такива неща, но все ще остане. Ето вижте как, ето тук е прегъната и това нещо трябва да се опъне много добре на дървената подрамка и става добре. Но това не знам кога ще се случи, няма значение. Поръчала съм ги. Може би и другите са същите. Сега ще отворя тази да видя каква е. Тази това е сладка. Вижте каква хубава картинка. 3 мацки, поддържащ чадъри. Много така безгрижие създава тази картинка. Че готина, супер е. Добре. Странно, по погрешка съм поръчала 2 с тази картинка, но няма значение. Аз ще ги нарисувам. Това сигурно ще стане след 1 година. И ще я подаря на някой. Ето тази е много хубава. Много е. Дано да стане хубава. Вижте картинката. Аз, знаете, който гледа канала, знае, че много обичам планини, гори, такива горски неща. Така, ето вижте, тук има и някакви потничета, бюстиета в този цвят и в този цвят. Сега ще го отворя, за да видя, защото ми се струва доста малки, най-вероятно ще... Добре, как съм си представила, че ще вляза? Това е много късо. Това ще ми дойде до... Сега ще го облека все пак. И ще го подаря на дъщеря ми, тя ще му се зарадва.
Иначе са готини. Много са готини. И материята им е хубава, между другото. Да. Не са никак лоши в бяло и в... То даже е такова мръсно бяло. Много ме е яд, защо такъв малък размер съм си поръчала. Нищо. Добре, поне ги виждам, че са окей като материя и със сигурност ще си поръчам по-големия размер. Сега ще ги пробвам да видя и ще ви покажа. Оказа се, че не е чак толкова къс. В смисъл с висока талия. Може да си го сложите. Не е никак лош, между другото, потника. Много така приятно стои. Ето го така отсреща. Единствено, да, със сигурност ми е малък. И това, което не ми харесва, е, че малко е вдигнато ето в тази част и някак си стои странно. Или просто този сутиен, който сложих, не е много подходящ и някак си така прави на слоеве. Но общо взето не е зле. Хич даже. Да сложа и черния да видим. Ето го и черния. Махнах сутиена, за да може да видите. Ще ме извините. Просто за да видите от по-далеч. Малко се роснах, докато се събличах и обличах. Нищо, добре. Този пакет приключихме с него. Да видим този големия, какво съм взела. Общо взето аз ще направя справка дали всичко е пристигнало, защото като че ли много неща съм поръчвала. То на няколко пъти ги бях поръчвала. И това със сигурност е минало повече от месец, между другото. Или аз си мисля, че е повече от месец. Много от нещата съм ги взела отново за вилата. Кърпа ли е това или не? Това е може би нещо като покръвчета, да. Кърпи са всъщност, да. Кърпи са, ето с еленчета за вилата. Горски мотиви. Аз много обичам там всичко да е в тази горската тематика. Нали сме си в гората. Две кърпи са. Материята е чат-пат. Да речеме от горе-долу добрите. Това е една покривка, която е от гадна материя. За жалост съм ударила с нея на дърво. Имам още една подобна. И се надях да не е същата материя, но едно от това, като от този плат, който е за завесите, завесите за баня, които са. А това трябва да е покривка. Ето. Това за външната маса, между другото, съм го взела, което ето имитация е на дърво. Не е лоша като за външна покривка става, защото в момента стои една червена такава, която не е много подходяща. Така че тази ще свърши чудесна работа за външна. Така, за да има довършен вид. Тук една декорация пак съм взела. Елен. Ще им мисля място. Сега това са дрехи. Мисля, че са дрехи. Сега ще ги отворим да видим какво е това. Чудно. Това е клин за езда. Клин за езда. Аз, нали, обичам да яздя и чакам само да се затопли, за да започна да яздя. Ето клин. Тук вижте как е, за да не се протривате докато сте на коня. Много е добре клинчето. Супер. Ще го облека и него после. Сега първо да отварям лека по лека и после като ги натрупам и ще почна да пробвам, ако има нещо. Така, добре, продължаваме. Пак темата с конете. Една шапка с конче. Вижте, отдолу е много добре. Топли, въпреки че тя вече минава зимата. Но поне до април месец там ще мога да си я ползвам, тъй като си е студ. Ето. Готина е, супер. Харесва ми добре.
Да я махна сега. Така, да видим това пък какво е. Това пак е някакви декорации съм взимала. Защо съм го взимала това? За някои неща нямам никакво обяснение, тъй като няма и място къде да се слагат тези неща. Може би са били нещо като подарък, без пари или нещо от този род, че за това съм ги взимала. Просто това е някакво ментално. Изобщо не знам защо съм го взимала. Никаква логика. Добре, това е, какво е това? Чанта. Да. Това е чанта, която като ходи към гората, тъй като си взимам някакви неща. И вижте с еленче, много е готина. Тази чанта точно и не знам къде ще я ползвам, но добре, окей. Просто наистина някои неща се чуда на акъла си. Като цяло тази чанта трябваше да е по-голяма. Не съм гледала в размерите, както много пъти. Уж се старая да гледам, да меря, да си представям. Но тази чанта трябваше да е малко по-голям размер. И къде мислите, че хода в гората там с тази чанта? Просто не знам за какво ще я ползвам. О, боже! Добре, тук какво е това? Трябва да видим това какво е. Това е сутиен, сутиен с предно закопчаване. Ето от този тип. Но това първо ще го изпера със сигурност, преди да го пробвам. От този тип, който е като бюстие нещо. Аз обичам такива лятото, особено за потници, когато обличаме. Това ще го изпера. Така, тук пак имаме картина. Боже, колко много картини по номера изобщо. Кога ще ги рисувам? Това е с конче. Картина по номера с конче. Тук имаме един диспенсър, който имитира дърво. Взела съм го за вилата отново. Много е готин. Да, то е хубаво падение. Хубава е имитацията. Супер е. Добре. Това е окей. И беше на много добра цена. Така. Продължаваме. Това пък какво е? Много луксозно изглежда. Вижте. Колко луксозно опаковано. Какво пък да е това? Не се сещам изобщо. Сега ще го отворим да видим. Я да видим. Че ми стана любопитно. Четки за зъби. Четки за зъби, които ги бях взела за вилата да не стоят, тъй като там нямаме. Така като ги докосвам една друга, са с мек косъм. Доста четки са. Много добре. Добре. Окей. Ето. Вижте колко луксозна опаковка. Тук отдолу е гумирано. Но като цяло това нещо ще му хляса в някакъв момент отдолу. Но готини са. Готини са и ми харесва това, че са меки. Добре, и много така представителна опаковка имат. Така, аз като гледам пакета, може би всичко е пристигнало на куп. Така, тук има нещо голямо. Това е пътека. Тази пътека е пак за нашата виличка. Сега няма да го отварям това. Който иска да види нещата, които съм взела от Тему за вилата, може да гледа другия канал. Аз сигурно там в някои следващи епизоди ще ги покажа вече сложени. Добре, да видим тук. Това е опаковано с едно. Баба ми го е пращала от село. Вижте, с някакъв вестник и с тиксо. Не мога просто.
Добре, кой е този? Оф, не мога. Да, това е някакъв китайски вестник. Защо бе, хора? Не, това със сигурност искам да го оставя в този му вид, за да... Не, няма да го оставя, ще го отворя, но ще изрежа много внимателно, за да може да го покажа и на Алекс. Много е смешно. Лекичко така ще го отрежа, за да извадя каквото има. Колко лекичко. Да, стана все пак. Отдолу има някакви автомобили. Добре. Това е готино. Но като го виждам в този вестник, дали не е било ползвано от някой. Не знам. Но е много хубаво. Страхотно е. За сапун. Сапун или по-скоро аз ще го ползвам за гъбата. Страхотно е. Много е хубаво, въпреки опаковането с китайски вестник. Добре, супер. Но е харесвано. Масивно е и е красиво. Добре, продължавам. Това е... Какво е това? Ето, това е потниче за езда. Конче, бяло потниче. Материята му не е лоша, между другото. Не е от най-евтините материи. Еластична е. 100% полиестер е, но е приятна. На допир е много приятно. Готино е това. С клинчето. Тая щампа е от най-простите. В смисъл, това при второто пране може да падне коня. Това какво е? Това пък нямам никаква идея какво е. Какво е това нещо? Какво е това? Това изобщо не съм го поръчвала, нямам идея какво и защо е пристигнало. Нищо великденско не съм поръчвала, просто някаква грешка е станала. Ще опитам да го върна. Изобщо това е грам, това за нищо не ми е необходимо. Така че ще опитам да го върна това нещо с този великденски заек. По някаква грешка е при мен. Сега ще видя пак много подробно в поръчките. Да не съм объркала пък аз нещо. Сега да видим това пък. Какви са тези? Какво е това нещо? И това нямам идея защо е при мен. Не съм поръчвала такова нещо. Най-вероятно, аз знам какво е станало. Мислила съм си, че това е картина по номера. Поръчала съм го, като съм си мислила, че това ще се рисува. А то се е оказало постер. Което най-вероятно пак е било от без пари или като някаква награда е било предоставено и затова съм го пъхнала в поръчката. По никакъв начин няма да ми послужи също така. Някои от нещата наистина не знам защо са тук. Други много добре помня, че съм ги поръчвала. Но за някои аз съм изненадана. Това е едно пак е за вилата. Ето пак има еленчета от този тип. За масата. Само, че е доста измачкано. Не знам тази материя как може да се изглади. Може би ще подложа друг плат отдолу и ще опитам. Ще пробвам да го изгладя. Какви са тези неща? Наистина не мога да се обясня. Това са или пращани като подаръци, или не знам какво е това. Наистина. Това не съм го поръчвала на 1000%. Даже не знам какво е, някакво като сувенир или
Мисля, че е за четките. Така си мисля. Да си сложите четките тук. Да, може би е за това. Само, че тези четки не ми харесват, че нямат капачета отгоре. Отворя да видим какво има в тази кутия. Това е за тоалетната. Имитира камък. Ето вижте. Четка за тоалетната, имитация на камък. Това пак е за вилата. Много е готино. Ето. Добре. Тия неща директно си ги взимам в една торба и когато отиваме към вилата. Така, значи със сигурност няма неща, които са пристигнали и има други, които са излишни. Така, тук има... Това какво е? Мисля, че е рокля. Да, това е една рокля, която я взех за вкъщи. За вкъщи си я взех. Материята е много лека и приятна. И е дълга роклята. Ето я. Горе-долу. Сега ще я облека след малко. И една в синьо. Също ще я облека да ви покажа как стоят. Тези съм си ги взела или за плаж, или за вкъщи. За вилата също съм взела. Ето тази, вижте колко е. Такава нежна късичка. Материите са им пак полиестер е това. Съвсем лека е. Не е лоша. Сега ще ги облека да видим как стоят. Показвам ви клина за езда. Може би ми е леко голям. Защо така го усещам. Ето вижте. Тук се набира. Според мен трябва да е по мен. Иначе си има тук джобчета отстрани. За телефон, докато яздите. И тези са неизползваеми. Отзад, да, както ви казах, това е за да не се плъзгате по коня. Но да, със сигурност ми е широка. Може и така да стоят този тип клинове. И да, като цяло става. Но трябва малко да прибереме шкембето и ето тази част. Ще я приберем със сигурност. Ето го и потника, който идва късичък. С клинчето, с някакви подходящи обувки и така. Облякох тази рокля, но ми е голяма. Ето, вижте колко е голяма. Тя не трябва да стои така. Трябваше да стои малко по тялото ушки ми. Тук в талията ми е широка и ще я върна и нея. Аз така я усещам. В смисъл или ще се оставя за вкъщи, защото пък е свободна и приятна за... Когато е широка за вкъщи, може и да се оставя за вкъщи. Тези връзки... Не можа да разбера, може би нещо така се връзват около врата. Нещо такова, но се чувствам като лелка с нея. Просто тук е много широко. Обличам сега другата, да видим тя каква е. Ето е другата рокля. Тя ми е добре като размер и... Пак за вкъщи, за плаж. Между другото, може би ще стои добре и с висока обувка. За вечер, защо не? Не е лоша. Мисля, че е добре. Не знам, напишете ми, ако имате мнение. Я да пробваме да сложате. Всъщност летните ми обувки са прибрани. Но да видим, ако има нещо. Ето тук има едни шкафа ми за обувки, който не е особено подреден в момента. Трябва да се заема и с него тези дни. Примерно и тези обувки, хайде да ги видим. Така като, защото те имат някаква височина, да речем, ако
ги сложим с висока обувка, как би стояло. Ето, тези са с кришки, но примерно те цветовете никак не си пасват, но примерно ако е черна обувката или някакъв по-неутрален цвят, защо не пък и вечер да се облече човек, ако е някъде по морето. Това беше последното, което имах да ви покажа от плика на Тему. Така че видяхте пратката. Не е спонсорирано, аз лично съм си ги поръчвала. Някои може би са ми ги пратили като подарък, но не знам защо са ми ги пратили като подарък. Сега тези, които са за вилата, ги слагам в чантата с еленчето продуктите и тези дни, когато ходим до там, ще си наредя всичко, което беше в този плик. Трябва да имам още една пратка. Там вече са и пердетата и така. И това е, хора. Пуснала съм и тази тениска, която беше в плика. Пак е свързана с коне. Ето, малко по-широчка е, по-скоро за вкъщи съм си я взела, за да ми е удобно, въпреки че ако се сложи така и в дънки и в нещо, би стояла много готино. Ето, готова е чантата за вилата и така. Слагам и тениската там. Заедно, но първо ще ги изпера. Да, първо ще изпера тениската и някои от дрехите, които са също, ще ги перна от тук. И така.